Здравейте, мили хора! Днеска сме се събрали тук да направя едно много дълго видео, защото кочето за буклук зове тези всичките продукти и трябва да ги изхвърля, просто защото вече ми вземат много място. Първоначално ги използвах тази кутия да ги държа в тях. Тя почна да прилива, почнах да използвам една друга кутия и реших, че е време да го снимам, за да го отметна и да ги изхвърля в кофата. И така, това, както разбирате, са всичките продукти, които съм използвала. Доста време ги събирам, за да се получи по-грандиозно видео и да ви покажа какво всъщност съм използвала, какво ми харесва, какво не ми харесва. Вярвам, че в момента, в който ти си използвал цял продукт, знаеш за какво става въпрос. Някакси можеш да кажеш с чисто сърце, да, хареса ми, ще го купа отново, ще го препоръчам, не ми харесва, няма да го купа отново, няма да го препоръчам. Така че сега ще се опитам това да направя. И така, без повече бла-бла-бла от моя страна, започваме. Разделила съм ги на някои категории, тъй като са доста продукти. Имаме продукти за коса, продукти за тяло, продукти за лице и малко грим. И така, почваме с косата и с най-грандиозната опаковка. Това е на OGX Renewing Argan Oil в Марокко. Много хубаво мирише, точен план. Да, донесеха ми го очетаките, мен ми мирише на Америка. Много е хубав, интересен, истина да прави косата много мекичка и много приятна, много ми харесва, без сулфатене, така че имаш нужда от малко повече шампуан да разпени, но определено бих си купила. Аз много харесвам на OGX всичките продукти, така че там за, ако някой реши да го пробва, тотално препоръчвам. Вторите две неща са на Inventia Collagen. Това са шампуан и балсам, които ми бяха изпратени за тест. Цяло балсам особено беше невероятно, правеше косата ми мека до като коприна. Моята коса принцип не е мека. Така че много ми харесаха. Те са с колаген вътре. Шампуана измиваше абсолютно окей. Вътре има един куп полезни съставки, които са ви за косата. Така че определено е нещо, което ако имате нужда от малко повече подхранване, от малко повече грижа за косата си, ако имате като моята коса, която е твърда и суха, абсолютно препоръчвам. Особено балсама бих си купила отново абсолютно и на харди. Един продукт, който ми го препоръчаха, няма, това е, развеждала съм го с вода, за да го изкарам. Това е зеления шампуан с мирта на клоран. Принципно аз го използвам, тъй като имам сух скалп, който се лющи, сърби и въобще не е много приятна история. Така че се опитвах да се боря с това. Този шампуан ми помогна, като това, което при него не ми хареса, че в момента може би прекалено много измиваше косата ми в идеята да изчисти скалпа, че косата ми след това ставаше на клечки, много суха и трябва задължително с маска или с нещо, което е по-подхранващо да го следвам. Като цяло помогна ми с пърхота, почти го изчисти, използвах цялата опаковка, не съм готова, използвала го доста бързо, така че може би бих си го купила отново, но като имам много хубава маска, която го следвам. Следващия продукт е маска, която използвах след този шампуан. Тя е на Macadamia Deep Repair маската. Принципно аз съм я косата доста рядко. Мия си косата, старая се да мия около веднъж на седмица, тъй като ми е много суха и колкото повече мия, толкова повече става пухкава, фризи, ужасна кошница. Така че почти не използвам балсам. Използвам балсам, ако е нещо като на Inventia, което е много подхранващо. Тази маска много ми харесва, изключително икономична, много хубаво мирише. Много хубаво мирише. И е с масло от макадамия. Както знаете, на макадамия продуктите не са евтини. Свърши си работата, не беше нищо особено. Ако трябва да съм честна, не бих си я купила отново, тъй като има доста продукти, които тестват почти същия начин, но са на много по-ниска цена. Така че може би няма да си повторя. Може би имам някакви леки проблеми с душгелове, защото почти винаги в баница си имам поне 3. И много обичам да се къпа всеки път с нещо различно, т.е. зависимо от настроението, дали е сутрин, дали е вечер, дали как се чувствам, дали искам да се събудя, дали искам да релаксирам, използвам различни миризми. Започвам с двете, които са на Yves Rocher, от серията им Градините на света. Първият е с тиярско цвете от Полинезия, не знам, много какво мирише. Вторият е с карамбол. Всъщност аз влезнах да си в магазина, когато си купих този, да си купа този, тъй като много мирише на до някъде на ядки, до някъде сладко, изобщо не е цитрусов. Много е приятен, при мен
Да, миризма е изключително релаксираща и много, много ми харесва. Отпуска някакси се, значи си в тропически остров и се къпеш с мляко от нещо, което се сипе някъде от някое дърво. Така и мирише, много ми харесва. А всъщност, когато чех си купа този, си харесах този, тъй като може би бях в някакво по-свежо настроение, този карамбол е много, много, много свеж. Някакси цитрусов, нещо смесено между портокал, лимон и някакви други такива миризми, така че двата са доста различни, много ми харесват. Абсолютно ти препоръчвам, на много добри цени са. Следва нещо, за което съм писала, говорила жестоко, е това е Whipped Clean на Soap and Glory. Като това е масло за тяло. Обожавам как мирише, мирише на ядки. Може би това е една от любимите ми миризми, с които да се къпя. Използвам го цяла зима. Страхотен е за... Просто подхранваме на кожата, сипвате си в шепичката и си омазвате целите. Нещо подобно на този крема на Nivea, който е за лосьон за тяло под душа. Ако искате малко повече пяна, слагате го на луфа, съвсем малко количество, ето горе-долу толкова. Той пени чисти страхотно и ако искате с много по-малко количество, но без луфа, пак се намазвате като кремче и може да се използва и като крем за ако си бръснете краката, ръцете, подмишниците или каквото си бръснете там. Така че много-много го препоръчам, ако имате възможност, със сигурност тествайте го. Страхотен е, подхранва кожата жестоко, тъй като има масло от какао, с очи, грейпси, бадем и макадамия. Т.е. вътре има супер много масла, които подхранват жестоко продукт. Другото, което тествах е на това ми беше в как да се охладим през лятото. На Ann Marie, която е американска марка, донесаха ми го щатите. Този е с мента, розмарин и... Да, с мента и розмарин. И има алоэ вера, лавандула, лимонени листа, ним, розмарин, ехинацея и един куп други неща, които не мога да прочита в момента. Има масло от розмарин и масло от пепърмит, което е някакъв вид мента. Много е невероятен, тъй като се изкъпеш и цялото ти тяло след това е охладено от ментата. Единствената ми забележка беше, че тъй като няма никакви сапуни и лоши неща вътре, много трудни се пени и трябва доста да... Упс! Трябва доста да натискаш, за да излезе много продукт, който може да направи нормална пена, иначе почиства, прави кожата чудесно, много ми хареса. Друг продукт, който отново е от серията, но е мъжки, Cooling, е на Old Spice. Аз го бях взела за момчето, обаче в момента им е второ, тъй като аз ползвам също за охлаждане. Остато също има някаква мента вътре, която като се изкъпеш, освен че се чувстваш чист и освежен от водата, се чувстваш и много охладен от самия ефект, който има вътре в продукта. Друг продукт, който от много време го ползвам, този интимен гел, трябва да говорим с такива неща, всичките ги ползваме, така че нажая го, използвам... Абе искам да кажа 6-7 месеца. Много ми харесва как мирише. Пише, че е с хиалуронова киселина. Мек, нежен, интимен сапун с екстракт от неве, но мекотява, предпазва от възпалителни процеси. Абе, още взето чудесно гелче, което трае много дълго, така че препоръчвам го. Аз бих си купила още един, в момента нямам, тъй като този го изхабих доста скоро. Така че абсолютно чутам за този гел. И последното нещо, телесните неща, е Avon Senses Refreshing Lagoon аромата за сапун за ръце. Много ми харесва, абсолютно толкова е летен. Аз имах големия душ гел, който изхъбихме, но това беше доста отдавна. Скръб за тяло, сапуна, още това е една от най-любимите миризми от Senses серията, така че ако имате възможност, помиришете я поне да го изберете. Следва секцията за лице, тъй като имам няколко неща. Започвам за най-миниатюрното. Най-миниатюрното е крем Fresh de Beauté на NUX, който отначало това дойде в този малкия несесер, който има травел несесер, който си купих миналата година по някакъв време. И този малък невероятен крем ми седя около 6 месеца в гардероба. И също не го харесвах, тъй като миришеше ужасно. Много не ми харесваше как мириши. Обаче, не знам кога беше, го взех с мен на път.
а тъй като беше малко опаковчица и толкова много ми харесва как действа, той прави коса толкова мекичка и толкова хидратирана, използвам като нощна крем, тъй като е малко по-тежък. Невероятен е, наистина. И след това над очите ми дойде от същата серия маската, която има същия аромат и може би не знам точно какво се случи, но аромата много започна да ми харесва и в момента, в който ми свърши маската, абсолютно бих си купила или отново маската, или крема, който е хидратиращ. Следва друг продукт, който е на Оверде с глина. Води се пилинг маска за лице с хума. Имам жесток проблем с червената им серия, която е за мазна кожа, с това как мирише. Не мога. Просто много искам, имах серум, имах маска, имах един куп неща, не мога. Не ми харесва как миришат, не мога да си ги сложа на лицето. Изхъбих я едва ли не, защото трябваше да изхъбя. Иначе като ефект... It's okay. Нямаше нещо невероятно и поразително. Мицеларната вода на My Little Beauty, която идва в кутиите. Отново, както и с маската, просто мицеларна вода върши си работата, не щипаше на очите. В интерес на истината, 150 мл. Цената, която те обявят на сайта, не бих си купила отново, тъй като има много по-добри възможности за мицеларна вода в момента на пазара, които са по-евтини. Продукт на Авино, много обичам Авино. Това е Positively Radiant Brightening Cleanser. Идеята е, че трябва да освежава лицето. На мен много ми хареса, тъй като когато има пелен оттенък, като си го цъкнеш в ръката и самия оттенък на продукта е перлен, т.е. имаш чувство, че веднага те озарява. Интерес на истината, не бих си го купила отново, не направи нищо невероятно. В смисъл, просто миеше лицето достатъчно добре. Отново може и съвсем други продукти, които вършат същата работа за по-ниска цена, които се намират в България. Следва вече много неща с милото. Олиото за лице, почистващо с лайка на The Body Shop. Имам огромен проблем с този продукт, тъй като тече. Не знам откъде тече, абсолютно всичко ми е мазно. В банята, където го слагам, има огромно мазно петно, което е под него винаги. Но като цяло, като изключим ужасната опаковка, продуктът е много добър, маха абсолютно всичко. Има малко проблеми с миризмата му. Така, не остана почти. Последното нещо за лице е на Biotrade Melabel Sun с фактор 50, което си изхъбих абсолютно чинно. Използвам го от зимата някъде, може би февруари-март, нещо такова, така че 4-5 месеца ми изтря. Жестоко е. Фактор 50 попива бързо, не оставя бели следи, бих си го купила отново, дори трябваше да си го купа отново, но забравих. И последните три продукта са две спирали и един хайлайтер пен. Започвам с тази спирала, която е на Big & Daring, на Avon. Много ми харесва, жестока спирала, жестока четка, всичко е чудесно. Хора, не бих я препоръчала просто защото не мога да я сваля. Не знам, не е олио, не е крем, не знам какво трябва да използвам за да свалим, много трудно. Ако обичате тип водоустойчиви спирали, използвайте, аз просто не мога да се занимавам. Предпочитам спирали, които не флейкват, но в момента в който ги намаеш с мицеларна вода или с нещо, просто се свличат и приключват с това. Другата, която е употребена до край, е на Miss Manga на L'Oreal. С нея проблем ми е четката, която прави ето така. Та-ра-ра! Не мога. С друга четка я ползвах. Продуктът е много добър, много ми харесва, но четката ѝ е просто безумна. И последният продукт е на Avon Lux. Това е една писалка, която е хайлайтър пен. Тези, които така се въртят, продуктът излиза от четката, тъй като вече няма продукт, няма какво да излезе. Но имам втора такава, веднага се взе избакав като свърши, защото е много приятен продукт. Много зарява лицето. Аз го използвам над коректор, който изравнява тена под невероятните ми турбички. Просто слагам няколко пъти с писалката, лекичко с пръста размазвам и много добър хайлайтер. И това е всичко. С хилядите неща, които имах. Най-вероятно това видео е вече 30 минути. Надявам се да не е и да сте ме изтрали до край. Много ви благодаря, че сте с мен. Ако имате някакви препоръки, нещо, което искате да ползвам, любим душгел, любима спирала, пишете отдолу в коментарите. Абсолютно съм отворена към всякакви мнения. И така, много ви благодаря. Много хубав ден или вечер, не знам кога гледате. И до скоро, до нови срещи. Чао!